Чуваш ли я? Как? Не ме ли чуваш? Е, аз съм, е. Аз съм на телефона, какво е на телефона? Ма как ще ми изменя гласа? Твой е изменен, моя си екстра. Ай, живо, господи, не мога да съм няма, мамо. Боби, може да му оправиш това кашо на срещи по 20 сутин? А, Бубе, а това пак ми звъне след малко часа и мога говоря. Е, айде след малко ще звъне. Айде, мамо. Айде, айде. Аз се така става, мама. Айде, айде. Но прави да му. Аз ще оправя, как няма то оправя. Айде. Няма то стае, кае. Ай.